Хайдутите. Да? Хайдутите били силни и смели мъже. Те са се борели за да защитават българите. Те отишли да ограбват по... Те отишли да ограбват по заможните хора, за да ни помогнат. Заможни търговци. Търговци. Точно и други така. Държавници. Заможни търговци и държавници. Точно така. През 15 век те са се разделили на малки групички. Чети. Да, чети. И са ограбили всичко, както казах. И също така тогава е и станало първото въстание, българско въстание. През 16 век е имало още едно въстание, обаче в Търново. В 17 век е имало за още 4 години, е имало 3,3 пъти въстание, представяте ли си? След като си имали още 3 пъти въстание, българите доказват, че могат да възстановят своята България и да си живеят свободно. Така, какво ще кажем друго още за хайдутите? Те какви са били? Имали са мустаци, всички хайдути. И какво мога да кажа? Те са се отличавали. От останалите? Да. С какво? Еми със своята смелост, щедрост. Не ги е страх, ако ще умрат във войната. Точно така. И това е. Давали всичко от себе си. Да. Както аз правя по физическо. Ама губи. Добре.